В предизборния ден секционната избирателна комисия получават изборните книжа и материали от съответната общинска администрация. Подписват приемо-предавателни протоколи за получаване на избирателните списъци, бюлетини, протоколи за отчитане на изборните резултати и всички необходими други книжа, материали и технически пособия. Отговорността за опазване на полученото е на състава на секционната комисия. Членовете на СИК пренасят получените книжа и материали и технически пособия в изборното помещение и го подреждат. Нужно е да се изпълнят следните стъпки за организация на изборното помещение. Да се провери изправността на техниката, принтер и машина за гласуване в случай, че в секцията има машинно гласуване. Да проверят за наличие на избирателния списък и бюлетините. Да проверят и да поставят необходимите табла и пред изборното помещение. Трябва да има информационно табло с указания за гласуване, както и списък на кандидатите по кандидатски листи на партии и коалиции. Пред секциите, предназначени за хора с увреждания, се поставя специална табела и стол. Пред всяка секционна избирателна комисия трябва да бъдат поставени табла със следната информация: номер на СИК, телефоните за връзка с районната избирателна комисия и телефон за подаване на сигнали до районното управление на МВР, до дежурния прокурор. Указание за гласуване. Списък на кандидатите по кандидатски листи на партии и коалиции. Предизборният ден приключва с запечатване на прозорците и вратата на секцията. Изборните помещения се охраняват отвън от служители на МВР. Настоящите обучителни клипове имат информационна цел и не отменят нуждата от обстойно запознаване с методическите указания на ЦИК.